Уважаеми госпожи и господа, уважаеми габровци, чухте достойно ест, изпълнен от храма, от църковния хор при храма Успение Богородично. Благодарим ви, че на днешния голям християнски празник Свето Благовещение, наричан от нашия народ още Благовец, защото честваме благата вест, че Пресвета Дева Мария е избрана да бъде майката на Сина Божий, Исус Христос, Спасителя. Да бъдем заедно, за да споделим радостта от освещаването на камбанарията, символ на църквата Свето Благовещение, която е била част от Габровския девически манастир, носещ същото име. И повече от 1 век този ден е нейн храмов празник. Днес аз съм тук, за да ви приведа през времето с един кратък исторически разказ, защото преди да гледаме в бъдещето, трябва много добре да познаваме миналото ни, за да го съхраняваме и да се учим от него, да отчитаме грешките и да се пазим и да развиваме постиженията ни. Габровският девически манастир е основан през 1836 година. Това е времето на 19-то столетие, когато в българските земи имаме един стопански стабилитет, време, в което духовно израства българския народ и се определя като време на просветно-културен просперитет. Българската православна църква е един от стожерите за реализирането на тези процеси. Габрово, разбира се, не прави изключение от общите закономерности на възрожденското ни общество. В условията на доминиране на националната ни идея, през 1836 година е създаден девическия манастир по идея на архимандрит Йосиф Соколски, който само 3 години преди това основава Габровския Соколски мъжки манастир. Инициатор за съграждането му е не само той, но той получава съдействието и на един известен за нас историците габровски първенец. Това е Христо Хаджирачков, известен още като пецата Хаджи Христов, както и на много габровци. Позволете ми да внеса едно уточнение, а именно относно погрешното съчетание на девически или женски метод. Понятието на тази дума означава клон на манастир, а Габровският девически манастир се създава като едно самостоятелно духовно средище, което съществува и се развива независимо от останалите или по-големи такива духовни средища. Разположението всъщност на девическия манастир, вероятно младите габровци не знаят къде се е намирал. Това е пространството между сегашната библиотека Априлов Палузов и сградата на театъра. На изток той е опирал до бреговете на Янтра, на запад до днешната улица Скобелевска, на юг до къщите, които в последствие са съборени, за да се изградят сегашните жилищни кооперации по улица Априловска и сградата на Старата поща, известна днес като библиотека, а на запад е достигал до местността Гавриловото, заедно с частни къщи, които са опирали опоречието на река Синкевица при вливането и в Янтра. Създаден е без да е утвърден официално от Централната османска власт. Едва 3 години по-късно, месец август 1839 година, е издаден официален османски ферман от тогавашния турски султан Махмуд II, който, забележете, в неговото съдържание, което е преведено през 1926 година и още същата година
е публикувано от Станимир Станимиров, един от известните историографи на Българската православна църква. В съдържанието му не се споменава нито за създаването на нов манастир, нито за възстановяването на стар, а се уточнява, че на турската власт не се позволява, местната османска администрация не се позволява да пречи на съществуването и на духовните действия на манастира, на богослужението в него. Всъщност и самото разположение на манастира е предварително определено, имайки предвид, че същия Петър Хаджихристов дарява около 920 квадратни метра територия в района, която е основополагащата земя, на която се разполага и се разширява манастира. Също трябва да отбележа, че първите монахини, едната е сродница на архимандрит Йосиф Соколски, другата е дъщеря на един свещеник от село Гъбене, идват тук още 1834 година, почти 2 години престояват в къщата на Христо Хаджирачков, работят за да съберат пари и именно с събраните пари първата игуменка на манастира Ефросиния Николова също прави закупуването на една земя, с която започва изграждането и на първите килии. За време от 1836 до 1959 година, когато е съборен манастира, той се обслужва от общо 72 монахини. При създаването му те са 24, а при самото му разрушаване 18 монахини са отпратени в Соколската света обител, която вече е обявена за женски манастир. Основен елемент в манастирския ансамбъл е самата църква, завършена 10 години по-късно, през 1846 година. Много по-късно е стенописана, трябва да отминат повече от 10 години, когато в началото на 60-те години на 19 век е изработен иконостаса и са направени стенописите на църквата. Две от иконите в манастира са дело на прочутия майстор-зограф Захари Зограф. Една своеобразна отлика при съграждането на девическия манастир, която е отлика за останалите църкви, изключвам църквата Свети Йоан Предтеча, е изграждането на камбанария, която е отделена от самата храмова сграда. Тя е изградена през 1870 година, отделно южно от храма, 6-метрова каменна камбанария, чиято камбана е подарена, както вече казах, много габровци помагат за неговото оформяне като манастирския комплекс. Тя е дарена от габровския кожар Точо Антипов. Купола е изградена костница, в която съхранява костите на починалите монахини. Развитието и разположението на сградите в манастира се принуждават в едно така време, месец юли 1932 година, доста време по-късно, камбанарията и костницата да бъдат съборени, като най-напред костницата се примахва, след това и камбанарията, и да бъдат отново построени на ново място. През 1864 година неизвестен майстор-каменоделец изгражда една красива каменна чешма, която е един от малкото свидетели на живота в светата обител. По мое мнение, като специалист, съдбата на манастира се предрешава много по-рано от времето на неговото събаряне. През 40-те години на 19 век, също по идея на Йосиф Соколски, тук се създава келийно училище, което да подпомага обучението на монахини и външни послушници. Разрастват се желанието на габровските девойки да получат обучение. Затова и настоятелството на Габровското училище взема решение да се създаде девическо училище. Такова действително се създава през 1856 година, но то е без собствена сграда. Затова и смесеният казалийски, т.е. околийски съвет решава през 1875 година да бъде съградена сграда, и то на част от територията на девическия манастир,
който да бъде придружен със специален пансион, за да бъде място и за такива девици, девойки, които са извън Габрово. Така че за такава територия определен така наречения Мустаков бостан, една градина, която през 1847 година, когато през август месец Васил Априлов идва за първи, за последен път в родното отечество, той дава идеята да бъде подарен на манастира. Именно това място е наречено да бъде и определено да бъде сграда на бъдещето девическо училище с пансион. Манастира е място не само духовно, но място, което се преплитат различни обществени и културни инициативи. Свързано е с много личности, които преминават през Габрово и остават своите впечатления. Двама чужденци, само това ще се позволя. Единият от лятото на 1871 година, унгарският пътешественик и учен Феликс Канец какво казва за манастира? Истинско място на мир и покой, великолепна зеленина, предветливо подредени помещения. Със същия така заряд на вътрешно усещане са и впечатленията на доктор Павел Песяцки, който през лятото на военната 1877 година идва тук в Габрово като предводител на санитарната част към Руския червен кръст и намира убежище в девическия пристан за тези 2 месеца, които той прекарва в Габрово, в девическия манастир. Много други имена бих посочила, преминали през манастира и оставили следа в нашата история. Васил Левски, при третото си пребиваване в Габрово по повод създаването на вътрешната революционна организация, има спомени, че той отсяда в манастира. Матей Преображенски Меткалото, който е също негов подвижник, отсяда в манастира. Макар че не са документално удостоверени, данните също се смята, че отец поп Харитон Станчев, габровецът, който свързва края на своя живот с Дряновската епопея от 1876 година, също пребивава в музея. Свързва се музея и с времето на априлското въстание Цанко Дюстабанов и по спомени на монахини те припичат хляб, сухар за четата на Цанко Дюстабанов, правят навуща. Това е част от традиционното българско облекло, едно голямо парче плат, което мъжете са навивали от стъпалото към коляното. Във военна болница е превърнат манастира 2 пъти по време на военните събития от 1877-78 година. По време на втория етап на Втората световна война, 1944-45 година. Именно когато през военните години на руско-турската освободителна война е болница, тук се лекуват много известни руски военни и за това свидетелства и един от паметниците, който е също съхранен от времето на битуването на девическия манастир. След освобождението, разбира се, Габрово се разраства, постепенно се учреждават, още през първите години, впрочем на 20 век, 1907-1908 година, се планира градоустройствения план и започват постепенно да се отчуждават територии от манастира за строежа на театралната сграда, за строежа на библиотеката, за прокарването на Юрий Венелин. През 30-те години на 20 век дори за първи път се появява идеята територията на манастира да се превърне в градска градина. По мнение на тогавашните монахини, тази идея се стопира поради започналото съграждане през 1930 година на девически пансион, който споделя и част от сградата с дневен детски дом за работническите деца. Един, може би, малко непопулярен факт е, че
Малко преди 9 септември 1944 г. в Габровския девически манастир се установява Софийската духовна семинария. В Априловска гимназия, макар и само за няколко дни, се обучават семинаристите и това е по причина на бомбардировките в София, при които е засегната сградата на Софийската семинария. Детска градина Митко Пълзов функционира известно време. От тук стартира и кукленото дело в Габрово и първите представления са правени в девическия манастир. Също така през 1954 година по решение на Светия Синод девическия манастир е открита синодална работилница за тамян, с пакетирането на който при пакетирането на който са снабдявани всички манастири и църкви в страната. В същата 1954 година, месец юли, именно по решение на Великотърновската света митрополия, на девическия манастир е определен статут на културен паметник на културата. Всъщност, окончателното решение за неговото събаряне носи датата 8 декември 1952 година на Габровския градски съвет, с което се решава окончателно да бъде премахнат манастира. Това се случва от 31 юли до 7 август 1959, когато монахините с цялата си покъшнина се оттеглят, както вече казах, в началото в Соколския манастир. Вписал се в многообразието не само от духовни, но и обществени събития от живота на габровци, летописът на манастира е прекъснат след 123 годишно съществуване, битие. Събарянето му, разбира се, е подготвено постепенно с редица промени в териториалния му обхват, изграждане на различни сгради, с прокарването на пътища, с решение за благоустрояването на района. Изключително интересни са документирания разказ на последната монахиня, игуменка на манастира Рахила, която казва: на 2 август, пише, на 2 август един ден имахме литургия. За последно се служи в хубавата ни масивна черквица, припълнена с богомолци, като че ли знаеха, че за последен път ще се служи. Всички плачеха и се прощаваха с нея. Всъщност духовното тързание на всички свързани през различните години с съществуването и дейността на девическия манастир е това, че се носят само слухове и изведнъж се осъществяват тези слухове в действие. В годините, с това приключвам, още през 1900 година се предлага в един малко просъществувал местен вестник Габрово 5300, се предлага на обществено обсъждане идеята за възстановяване на девическия манастир. Тая идея продължава и следващата 1991 година. През 1992 са реализирани няколко архитектурни проекти, които в различна степен предвиждат възстановяването на манастирските постройки. А през 2001 година дори се ангажира с тази идея архитект Карл Кандулков, който прави проект за реставрация на манастирската църква. Та до днес, когато в деня на Светото Благовещение предстои да бъде осветен възпоменателен символ на храм Свето Благовещение, част от манастирския комплекс. Мемориалният символ, който е тук пред нас, е изграден от една дама, дарител, пожелала анонимност за това свое добро дело. Инициативата претърпяла, както определих, промени през годините и търсеща възможност за реализирането е факт. Живяла с тази идея дарителката през целия си съзнателен живот, описвайки се като най-младият член на създадения инициативен комитет за възстановяване на разрушената църква, дарителката намира съмишленици, институционална подкрепа и предлага решение, което да е символно и да не изисква тухли и строежи.
Предложението е съгласувано с Комисия по въпросите, свързани с паметниците, паметните плочи, възпоменателните морени. Има и положителното становище на Общинския експертен съвет към Община Габрово и последващо решение на Общинския съвет Габрово номер 244 от 29 декември 2022 година. Днес, точно 65 години след събарянето на манастира и църквата, символът е факт. Той ще ни припомни не само за нашето минало, което е част от историята на града ни, но и ще ни показва, че всички ние заедно можем от тук нататък да пишем неговото бъдеще. А сега кани негово високо преосвещенство да осъществи освещаването на възпоменателния знак към Банарията.